Тази седмица край Нови хан вече не се помещава най-популярната къща в държавата, а манастир, изграден по правилата на най-духовните азиатски традиции. В Шаолин хан монасите водят смирен и възвишен живот. Дните им започват с пречистващи мантри и минават през тибетска йога и медитация. Умовете им се свързват с вселенските вибрации, сливайки се с хармонията на природата. Най-голямото предизвикателство пред тях е битката с най-големия човешки враг – егото. Ето защо всеки монах жертва най-милото си в неспирна борба с гордостта, пороците, ленивостта и суетата. Отличната саможертва на всеки един зависи духовното извисяване на цялата група. И ако за повечето силата на волята е достатъчна, за да се справят със собствените си демони, то за монах Сашка срама от хорското мнение се оказва по-силен от самата нея. Лазенето и виенето по земята ще се отрази директно върху моя голям син, който е тинейджър и ще го подиграват в училище. Той ме е предупредил специално за такива неща да не правя, нали? Такива изцепки. Аскетичният монашески живот се оказа труден и за монах Мекс, чиято любов към светския блясък и парите е по-силна от любовта към ближния. Не мога 4 дни да нося само тези дрехи. Защо? И че ще се прооблека с моите дрехи. Защото първо рядър искам да нося моите дрехи. Това е важно за бизнеса ми, важно за мене. Аз избирам работата си пред нас. Мисията тук. Твърдата позиция на Мекс да не носи повече монашески дрехи поставя целият духовен труд на съквартирантите пред провал и принуди Биг Брадър да ги накаже с отнемане и на малкото им храна. Нямаме нищо. А ясте. Спермен. А ясте. Няма яде, няма. Благодаря. Тук. Дрехите на Джули ги няма. И моите ги няма ли то една не видя? Не, на Цуни ги няма, бе, по-разно му ли го. Не, не са при банчета. Джулка, ето ги твоите дрехи. И твоите ли ги няма? Ма какво става, бе, хора? И моли се ли са ги спокойно, бе? Не на всички. Те ми не на всички, нормално. Смотани хора. Ще поставят условия на играта. Оле, обувките са ми взели и обувките ми ги няма. Енджи, виж, обувките ми ги Да, знам. Ако един ден стане нещо, българите ще оцелеме последни. Ние сме срам за нашите деди вече. Оле, снимката ми са взели, снимката. Махни ги дрехите. Ей, това вече не е честно. Снимката не ми пука за дрехите. Не, агонизирам. Направи го по-добре, обличи се. Не мога. Защо? Защото означава да се предам. Означава да предам всичко, в което вярвам. Ако... Ако в живота имам такава борба и трябва да се откажа от това, в което вярвам, за сметка то на е нещо. Аз те разбирам. И какво? Аз ще се откажа. Аз те разбирам. Но... И моят голям страх, че ако се откажа веднъж, после ще се откажа винаги, не, винаги, това винаги. Не е, това е игра, пеймилката игра. Ма не мога. Аз тук не игра, сега ще игра. Тук всичко, което правя, аз го правя, защото така бих постъпила в живота. И сега, за първи единствен път да постъпя като на игра. Сега съм... Игра се злето егоист, обаче от какво направя, че отвътре не го чувствам правилно. Сега не знам докъде ще стигне той, докъде ще стигна аз. Саша, видя ли какво стана? Взели си им дрехи. Всички са бесни. Ще ме линчуват. Много бесни. Те ще ме линчуват тези. Еми, какво ти пуха? Ти така си избрала, дръж си на мнението. Ето, аз няма да те линчувам. Аз ако направя това, което се очаква от мен да направя, отвътре ще се съсипа. Също време, ако избира себе си, не е добре. Ако избира тя, не е добре. Кое да избира? И често казвам в момента, чуда се дали съм в егоизъм, дали съм в суета, дали съм права. Почвам да се обърквам, обаче за сега така спам отвътре. Облечи се и утре, ако решиш, ще го направи пак. Не, не мога да се облека вече. Говори Биг Брадър, моля всички монаси незабавно да се съберат в ритуалния кръг от двора.
Това се очертава като една от най-тежките нощи в къщата досега. Напрежението се нагнетява с всяка минута, а отказът на Мекс и Сашка да изпълнят мисията виси като гилотина над главите на останалите. И докато раковската Шанел е повече от непоклатима, то егото на дупнишката Мадона се пропука под заплаха от публичен линч. И така, без грам допълнителен натиск, Сашка падна на колене и се впусна в изпълнение на мисията си. Саше, коньо! Коньо! Коньо, Саше! Коньо! Дали? Сега съм аз една от вас. И го направих заради вас тук да вия като смешничка. Но защо си тук, бе, Саше? От какъв задъст? Ако аз пускаш... Моето място е тук, твоето не е място тук. Съгласна съм? Ти си благодарен на Даниел. Ма да, добре, така е. А моето е заради самата Саше. Мен съм тук. Саше. Защото аз съм аз. Разбираш, добре, така е. Еми тогава не ми задавай въпроси, е смешно. Не искаш да говоря въобще за тия работи, така... дават, не, не ми давай такива въпроси. Саше. Просто. Заради какво съм тия работи тук? Заради това, че съм... не съм Александра, известната Саше. С... Саше. Нещо там, с пръсти. Не, ме, моля ти се, съвни си. Моля ти се, не ме защитавай се, съвни. Моля те, Дани. Аз говоря спокойно, аз не съм съдълсал. Ние не се биеме с нея. Не, зато не за бойно. Да, не. Тя ми задава въпрос, който... Ако искаш повече, няма да те питам и няма да разговарям с теб. Поред мен не е подходящ. Ти си позволяваш това, че те афектира мисията, която е възложена, да си го изливаш върху мен. Аз не съм пък заслужила това. Въпросите винаги си ти навъпреки. Сега не го мислиш това, което го говориш. И какво толкова говоря? Ми говориш, преди малко направи нещо хубаво, сега връщаш назад. Ми връщам, защото се чувствам унизена. Не си. Ми, защото ме гледат на кръв всички, защото никой заради не, ти си мене, те нямат багаж. Ти си внушаваш, ми е мек си гледат на кръв, а си стои на думата. Мек, ще направиш някаква плевмония. Ти хубаво ми хареса как си взела това решение да влезнеш в играта. Какво да направиш? Я сега да се откажа. А да умреш от плевмония? Нормално ли? Шеф, здравето ли е по-важно ли принципите? Защото според мен, ако нямаш принципи, ще се вечно болен. Ми не знам, ти трябва да си отговорна пред хората, които ще оставиш тук, примерно, ако умреш. Шеф, аз съм била доста по-дълго от няколко часа заключена някъде заради нещо, което не искам да направя. Така че... Хубаво ти знаеш. И натлъкът на Мекс води всички съквартиранти към пропаст и започва да настройва дори приятелите и срещу нея. За какво ние да държиме и да проявяваме воля? А други да се лежат. Тъпо е. Последствията от действията и вече засягат всички. Къщата е празна. Изнесена е цялата храна и всички дрехи на съквартирантите, освен тези на прочутата дизайнерка. Мекс, ти че горещ. Добре съм, шеф, не се преснявай. Чай, май, айде. Няма нищо. И боб няма. Хляба, и боб няма. Оле, взели са уредите. Кой не я ямаш? Всички дрехи ги няма вече, хора. Айде, деца мои, да ядем. Е, това ви знали си. Оле, кравата са ми взели. Да си ги подредите после. Оле, кравата и снимката. Ама лекарствата? Ай, лекарствата не мога без тях, бе, хора. Така е звука на глада. Не е смешно, жалко е. Хубави, Биг Брадър! Няма да ям. Скъпи монаси, Биг Брадър очаква до 5 минути всеки един от вас, включително и Мекс, да се преведе във видео, в който Биг Брадър ви очаква за изпълнение на мисията. И какво е толкова важно на Мекс за тия дрек? Да трябва да благодаря, че въобще се чува това цялото нещо. Тая жена е видимо нещастна. Готова е да жертва тялото си за някаква загубена кауза. На нея и трябват обикновени розови таблетки. Тя има проблем на духа вече. Ски груп става вече, моля. Ванче вече не е за бизнес, вече е за претъпване на характер. Няма да се облеча, няма да се облеча. Ако ще да умру от банка, ако се пречупа, аз няма да се опуста. Говори Биг Брадър. Биг Брадър очаква всички монаси в ритуалния кръг в двора. До една минута. Айде!
Бе, Мек, що правиш тия фасони? Майки, не правя фасони. Как да не са? За мене не е фасон, бе, майки, всеки си постой. Фасони на всичките на гърба. Ей, бе, майки, добре. Добре. Съжалявам, че вие сте в това, обаче разберете, вече не става въпрос за бизнес, вече става въпрос за пречупване на характер. И аз няма да се пречупа характер, защото това означава вече да не съм това, което съм. И ще застана срещу всеки от тук, ако трябва и срещу всички, за което съжалявам, че жертвам, но няма да се пречупа. Пречупиш шумра, какво ще се случи? Няма да съм това, което съм, няма да мога да се оправя. Каква ще бъдеш? Друга. Маги, ти имаш твоя живот. Не е правилно. Твоя живот. Само искам да ти кажа, че не е правилно. Добре, приемам мнението ти. Според мен принципите на един човек са най-важното. Според мен, аз няма да пречупам моят характер. Според мен ти имаш изблици за нещастие и за самонаказание. Не дей да ме говориш. Заради тебе стояха 7 човека отвънка, в същата ситуация. Сега на мен ти ще ме говориш кого държа отвън. Няма да разговарям за ситуация. Тогава няма да говориш. Кой каквото искаш, ще се... Кой ти стъпи... Точно така. Всеки го е видял и ти не дей сега да съдиш при положение, че ти направи същото за 7 други човека. Не съм направил нищо за 7 други човека. А, не направи ли? Май направи. Няма смисъл. Добре, да ми мека, направим ти изходното. Ти имаш право да не приемаш мисли. Ти я приеми и да почнеш да правиш саботаж. Който да ми казваш, умра, е тук на тая поляна, няма да направя нещо, за което да съжалявам после. Ти си правиш рекламата на нашия гръб. Добре, Енджи, затова искам вас да ви приберат да ме оставят мен, а тук сама да мръзвам. Ма тръгвай от къщата, бе, беше права Алекс. Тръгвай си. Като не ти хареса да совят тук, тръгвай си. Не ти е мястото тук. Саша, моля да махни се от мен, няма да го направя. Махни се, моля. Това не искам. Добре, за тебе нещо за мен е пречупване на характер. Аз няма да се пречупа характер. Махни се от мен, моля. Саше, защо и даваш да ти говори така? Саше, защо и даваш да ти говори така? Ставай и сядай тук. Айде, сядай, сядай. Махни се, защо ме разтрегваш. Махни се. Всички като върху тебе. Махни се, бе, Саше, бе, махни се. Не можеш да разгореш. Вие сте психарки, бе. А, добър вечер. Водачко. Алелуя. Нормални сте вие, бе. Ами добре, стой, какво иска, защо идва тя? Ма ти си ненормал, ти ли си за тука, момиче? Това ще се самоизядат, бе, разбираш, това е глутница, бе, от си. Всички знаеш какво ще стане, ще се роди агресия, не разбираш ли? Ама тя я прави агресия, тя ни кара да страдаме. Те ни взеха куфарите, храната, всичко. И седиме на суда заради нейните дрехи. Тя да падат. Ама ти защо плачеш, бе, Саше? Защото това поражда насилие, разбираш ли, мрази насилието. Това е агресия, която се поражда от ситуацията. Ама, това е агресия, тя си има направила сама. Ами, виж, виж ги да лицата. Да си прави реклама, бе. Погледни им лицата им. Как? Двайсет и три часа и 30 минути. Вече повече от 6 часа къщата се тресе от скандали, предизвикани от нежеланието на Мекс да облече монашеските дрехи и да изпълни седмичната мисия. Дизайнерката е напоклатима и никой не може да я убеди, че не е в правото си. Твърдоглавието й принуди Биг Брадър да отнеме цялата храна и всички дрехи на съквартирантите. В последен опит да я убеди да промени решението си, ще се впусне най-доверения й човек в къщата – Ваня Щерева. Не е излишно геройство вече. Не е геройство, Ванчо. Как да те обясна за калорирам, че не е геройство? Аз го разбирам много добре. Ванчо, не мога се прочу по характер. Демонстрираш характер и искаш да устоиш до края. Просто. Обаче става много наведено за абсолютно всички. Сега тук вече е друго. И не мога знам, че е друго. Абсолютно. Такава питка сега, пък особено след тия неща, вече няма как да вляза. Но вече струваше, струваше ли да се преоблечеш тая вечер, вместо да изчакаш? За мен не е това, Ванчо. Заклевам се, че за мен е това. Искам просто вие да не плащате моята цена. Няма как да не плащаме твоята цена, като я плащаме. Добре, вие да останете вътре, защо не? Говори Big Brother. Скъпи монаси, Big Brother очаква следващите 5 минути всеки един от вас да облече одеждите, които Big Brother е подготвил за изпълнението на вашата седмична задача. Иди поговорите, дали беше ли за след 5 минути пак ще излизам? Да, бе, да. Там ще така, ви се... Какви са ти фасони? Ма няма ти, бе, няма ти изкарата да навън, ма тя, тя... Тя няма да го направи. Да, нали я познавате. Тя трябва да бъде изгонена, бе, хора. Ама Big Brother искай нас да накаже. Изгонена от къщата. Аз съм... Сега ти не ме познаваш. Аз съм толкова злобен и за такива чудеса съм правил. Просто не знам как се въздържам вече така.
ще я нападнат. Виж как, колко я... Как се отнасят към нея. Тя няма да се предаде никога. Моля те, брат. Моля те. Тя няма го направи. Тя няма да го направи. Тя е безкрайно. Я, няма да го направи. Няма такъв човек. Я, край. Все едно. Ние е батър да рада. Обаче, бе, Брадър, една цяло вечер няма да наставим. Тя няма да го направи. Няма не оставим. Защото то така е много лесно само не да изкара. Той иска и нас. Да ни мучи. 4 минути. Няма да се облечели. Тя дори си нарежда дрехите. Да, тя няма да го. Вземете и дрехите, Биг Брадър. Вземете и всичките дрехи. Това вече е самоубийство. И най-накрая няма да може никой да спаси. Мен отдея ми харесваше това, което прави. Но сега това, което прави... Една минута! Не ми харесва, Мекс. Не ми харесва. Това е вече инфантилно. Биг Брадър ще се самоизядат. Такава агресия се поражда. Моля те, всичко ще изпълни от всички мисли. Дай ми по две. Не мога да ги гледам така, тази годница вълци, която е нахвърлила върху Мекс. Моля те се, Биг Брадър. Нека да изпълни всички мисли. Моля те. И дори независимо, че тя не се облича, моля те. Прости им. Прости. Не мога да гледам агресията. Била съм жертва на агресии. И не мога да наблюдавам такава агресия. Моля те, искам да изпълня мисии, които трябва, каквото кажеш. Айде, Мек. 8. Само, само. 7. 6. Съжалявам, извинявайте, но... Обличи се нещо поне. Моля те, обличи се. Не, бе, справедливо аз да съм. 3. Добре. Извинявай. Да, извинявай. Аз се обидвам. Да, аз знам, че ти ще... Сега ти антивремето изтече, Биг Брадър очаква всички ви да се съберете в апартамента на Сашка. И Марки. Хайде. По-бързо. Това нямаш как да продължи, Марка. Сега си прави каквото искаш. Като ги закачи да ти играят гангери тук. Запари. Жу, вика, не те уважавам. Мене не ме уважава, защото не съм била като тебе. И как да бъде той човек? Не може да бъде като тебе. Просто трябва да е свръх човек. Уникална си, как. Съсхищавам ти се. Ти си едно малко цвете изправило се срещу бурята. Розата от Малкия принц. Каква беше живова и как се бориш с... на планетата и сама. Ти си ясно ли си, че всъщност всичката тази ситуация е заради тебе? Наясно ли си? Не е според мен, да, само заради мене, тя заради мене и Биг Брадър. Кой отказал ми си? Еми това започна... Чуй ме. Няма такъв. Това започна като един прост мой отказ да облека едни дрехи за 5 дни. Нали? Аз обясних, казах, той може да ме санкционира и това да приключи. Но ето това, което се превърна сега в пречупване на характер, аз не мога да отказвам. Това са ваши отношения, точно миличка. Така, ама аз не съм виновна за тях. А каква вина имаме за вашето отношение? Аз, Маги, не съм ви създала тази ситуация и не искам да сте в това ситуация. Ама ето ти я създаваш. Еми... Ти може да не си, как да не си я създала. Ти я създаваш. Еми не съм единствената, която я създава. Помисли си добре. После се управете с Биг Брадър както желаеш. Но обличи нещата, за да няма тия проблеми. Маги, не дей да се занимаваш. Не, ние си говориме само. Нищо не се. Само малко и правиш реклама. Ние си говорим. Една реклама. Ми реклама и правиш на момент. Маргарита Хранова се обръща и говори два часа. Не се обръща, моля, тези има винаги и ти някакво. Еми хубаво, това си е твоя работа. Говориме си. Скъпи колеги, аз опитвам да направя нещо, което мисля, че е полезно за всички. То е полезно само за Мекс, да ти кажа. Исках да кажа, да бъда над нещата, да забрави тия... Маргарита, така че това исках да кажа. Ако ме послуша, нищо повече. Ми аз като мога да си позволя възможност да стар познат... Какво да направя? Да я нещо да и го набием главата човека, то не е. Ако не съм ти приятел, стар познат, ти кажа, че в момента правиш единствено само услуга на нея. Добре, бе, Душка, може и да правя на който и да била услуга. Това ми пука. Това е твоя право. Не ми пука, разбираш ли? Не ти пука, ма... Да, не ми пука. Тя от тези, където иска това нещо и го дам... Тя не иска, тя се е запънала като магара на мост. Опърничевата Мекс е готова да рискува отношенията си с цялата къща, но не и да направи отстъпка от позициите си. Време е младата дизайнерка да разбере, че всяко действие води до големи и необратими последствия, които ще засегнат живота на всички съквартиранти. Говори Биг Брадър!
Скъпи съквартиранти, преди броени минути Биг Брадър си даде сметка, че тази заплетена ситуация води към тупик. Какво е това? По тази причина Биг Брадър се чувства принуден да подходи към радикални, комплексни решения. Скъпи съквартиранти, Биг Брадър се надява, че си давате сметка за това, че Биг Брадър предостави множество възможности тази ситуация да приключи в полза за всички. Тъй като тогава се оказа невъзможно както за самата Мекс, така и за групата. Биг Брадър ще наложи серия от ограничения. От тук до края на сезона Биг Брадър преустановява подаването на електричество. В къщата няма да има каквато и да е течаща вода, включително от душовете ви. Биг Брадър вече отне всяка козметична техника. Няма да имате достъп и до спалните помещения, с изключение на апартамента на Сашка и Маргарита. Няма да имате и достъп до багажа си. Това са условията, при които ще живеете от тук до края на престоя си в къщата. Диалога ви с Биг Брадър тази вечер приключи. А къде се спим? По килимите ли? Ще спим като кучета на земята. Просто тук са лекарства си ги наслагат. Има всичко, има цена, Мекс. Бе, тръгвай, бе. Бъди човек на думата си и си тръгвай. Кажи, искам да тръгвам. Ме, не искам да тръгвам. Тя не мога да тръгне, защото са, ако тръгне, вече ще бъде шифалира. Аз не искам да тръгвам. По цялото време си правиш циркове. Знаеш ли си правят циркове? По цялото време си правиш циркове. Дах ти реклама на жълтите павета. Аз ти открих още от първия ден. Ма, Енджи, това е твоето мнение. Наистина, хора си помагат. Аз имам друго мнение за тебе. Еми, чудесно. Това не е моето мнение за мен самата. Еми, нека се чувства добре, Меги, що ми е удобно така на всички. Да бъде жива и здрава. Това са големи хора, големи личности, не мога постъпваш така. То Господ вижда и връща. Кой ти си? Аз разбрах. Кой са с нас? Да, аз разбрах, че този експеримент показа, че колектива е едно колективно зло. Да. Зло. Смешна си, заклям се, че си смешна. Дори Мица да правиш това, пък си смешна. Ти си справяш срещу Маргарита Хранова, мани ме мене. Шеф, смешна си. Не се справям срещу никого. Не, Маргарита Хранова... Всеки друг, като се откаже, ми си я Маргарита Хранова няма вода. И ми съгласи се от лицо вече. Рискуваш... Ма, да ме накажеш, побиждам на някой. Мекс, спомни си този момент, искам да ти кажа нещо. Ще искаш милиони пъти през живота ти да се върне назад. Добре, шеф. Помни го това. Тридесет минути след полунощ. С категоричния си отказ да облече робата си за мисията, Мекс отново се превръща в центъра на вниманието. Ината ти я въвлича в поредната неприятна ситуация, но този път потърпевши са всички и поведението й бързо среща съпротивата на съквартирантите. Поставена в ситуацията да избира между себе си и останалите, тя ще се окаже презряна и изолирана. В този момент, като от нищото на помощ, ще й се притече единственият и останал верен съюзник. Ударилият няколко чашки вино Алфредо. Опитът му да разведри драматичния момент с танц ще се окаже абсолютно неадекватен и ще предизвика най-екстремните събития в къщата от старта на шоуто до сега. Никой не я агресира, никой не я обижда. В момента ти подценяваш българския зрител, който ще спре да ти купува. Бе, шеф, е спре да ти я продаж би тия неща, бе, остави ме. И ще трябва да бъдеш шивачка в Турция. Ще стана, ако трябва и звук Турция. Леко, леко. Масад. Не, това е сериозно ли? Защото ти нямаш силата да спреш петро да си изпращаш на толкова хора. И, а... В Европа никой не те познава. Дехало, компадре. Коню. Но не ла на две. Е, а! Ай, ке рико! А, шо се подиграваме, дайте да ни пляскаме.
Тя се подиграва с нас, ония не се прави. Мога ли да се седна без да обеда? Моля те да се седна без да обеда. Ама ти обиждаш всички, сега се притесняваш за Фредо. Не агресирайте. Тя може би греши. Или не греши. Но това е тя. Не, не сме ние. А вие се оприема все едно, не сме ние. А, ето, тук е Мекс. Не, такова нещо, бе. Коня! Не се кара с Мекс. Как не се кара? Виждам, тя плаче постоянно. Тя плаче. Не си избра... А ние не плачем. Тук, вижте, Алфредо. Алфредо. Но Алфредо не има вода в пивката. Кави вода, кави вода, кави вода. Вода се има. Тя няма коса. В момента тя няма... Ма, се коса, коня. Няма коса. Не ме пивай! Но казвам. Всички са дени, хляб, се бие три. Няма е седма. И няма е ходи никъде. И се ходи, и аз може да излизам, я и се ходи. Биг Брадър, той почна да ми бърка в главата. И да ми дърпа косата, това не е ли агресия срещу за квартирант? Значи за него може. Всички излиза някъде. И от тук натам така ме говори са никой от вас. И Палапинга. Палапинга е... Не искам да указа на български, но... Палапинга. Защото едно... Ей, Мекс! Мекс! Не може! Ай, месец оправи Мекс! Чао! Се ме тая! Аз се ходи, бай-бай, на всички от вас. Не. Се ходи. Не. Стига. Много се ходи. Спокойно. Всичко е наред. Всичко е наред. Падре! Но, компадре! Окей. Бай-бай! Афредо, да. Афредо, може ли... Аз те разбирам, знам, че няма как да променя. Нямаш. Аз от тук се излиза. Не, Афред. Но истина. Не, може. Знам, че е истина. Аз знам, че но, можеш. Но се излиза. Знам. Много лесно. Прррррр и се гоя вкъщи. Оттам идва Пирова победа. Победа, но с цената на загуба. И сега, като личност се губиш, като характер се изграждаш. Не се губи като човек. С душа вземи това решение. Не с характер и не с ум, защото ума... Той се бори винаги. Той ума не може да обича, не. Душата обича. Откъде ще ходиш, бе? Съди да правим, а се ходи. То ще прескочи. Афредо. Бай. Ужас. Смотани хора. Ужас. Вие си мислите, че това е чики тук. То на покрива. Говорете. Аз се ходи. Къщи. Или някъде. Отворете, ако не се чупи, братата. Се я чупи. Аз знам как мога да чупи. Но не искам да прави толкова така, но се я чупи. Thank you.
къде бе? Не дей! Ела тук, Алфредо! Алфредо, не дей, брат! Ела, брат! Моля те! Моля те! Моля те! Може да чувам от другата страна. Не, не, никой! Ела, Алфредо, никой! Ела! Не, не те чуват, ела! Ела! Ела, не дей! Ела, ела, братко, ела! Стига, стига! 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 Моля те, заради ме! Заради ме, моля те! Хайде, ела заедно! Моля те! Ела заедно, заради мен, ела! Ела бързо! Отидем там и след това се връща, майте! Ела тук, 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 тук! Тук по стълбите! По стълбите, тук, стълби, стълби! Тук! Качвай се, качвай! Моля те! Моля те, качвай се бързо! Качвай се! Ела, ела, моля те! Моля те, заради мен! Заради мен, братко, дай! Качвай се! Као е, стига! Помня на майрето! Заради мене, стига, стига, стига! Влизи, влизи, влизи бързо! Спокойно, всичко ще е окей. Влизай, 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 моля те, заради мен. Заради мен, брат, заради мен, моля те, влизай. Не забухна, не ишва в кола, не, в кола. Така, сега ще видим, с никой няма да говориш. Чули? Никой не знае нищо. Кой? Кой ще обясни? Обяснете, не знам. Постоянно всички се едно булин. Не, не, не. А те булин. Са справа, сега да, тя се има нения, нения решение, а всички сядато... Не, но приедно... Те са справа агресира срещу мене, защото не! Аз вземам нещо, което заради мен... Се е тая, се е тая! Прибрадах това, заради което влязох, аз съм спрея да го догоних. Е, затова, че искам да кажа... Искам да не кажа... искам нищо! Край. Не, Прибрадах догоних във Фредо, за да кажа, че ще облека тия дрехи. Ако може да спреме тая ситуация. Аз отказвам от... Аз отказвам от моите принципи. Защото... защото видях как един човек като Фредо, който аз намирам за толкова достойно, заради моите принципи, изпадна в крайност. Видях как той прескочи ограда. Видях как той поиска да изчезне от този свят, ако предположим, че света на Big Brother е къщата. Обратното. Аз се отказвам от тях. Вижда. Алфредо за теб. Да, имам Алфредо. А? Да, имам Алфредо. Да, истина на мен това ми се случва за първ път в живота. Аз толкова много пъти съм стигала до това ниво и винаги съм, устояла. Аз винаги каквото и да е било, каквато и да е била цената, ми предах винаги. Да, не знам какво съм вече. Аз по-силно от моя принцип беше Big Brother, това, че не можех да гледам какво се случва с Алфредо. Аз просто не можех да го гледам. Това ме караше да се отгръщавам повече от себе си, отколкото това да не спазва принципа си. Ето точно това изпитвах, да. Той, без да се поколебае, се изправи срещу всичко и беше готов да жертва всичко. Сами... Решението на Big Brother е следното. Big Brother очаква от теб да се съобразиш с условията на седмичната ви задача. Такива, каквито са за останалите съпартиранти. Big Brother не може и не би си позволил да фаворизира нито един от вас за сметка на останалите. Сега Big Brother очаква от теб да се приведеш във вид. Ще се приведа. Имаш 5 минути.
Ако вече има значение, де. Май няма. Нещо и май няма вече, като е пресвършен факт. Ще го направи само. Това не мога да разбера. Часа и 50 минути след полунощ. Решението на Мексът да преклони глава и да захвърли дизайнерските си рокли за сметка на монашески одежди доведе до отмяна на тежките наказания. Вече отново имате чаша вода, ток и провизии, а съквартирантите получават обратно своя багаж. Не дай да ми буташ нещата със своите, със храна. Не, Венджи. Как не? Просто е за не дей, не дей, моето, защото много съм изнервена. Това е моето, само това не е моето. Само това не е моето. Еми, добре, видях друго име, не знаех, че е твое. И храната е в пакети, какво толкова? Но не винаги щастливата развръзка е равна на щастлив финал. Натрупаната неприязън към Мекс трудно може да бъде изкоренена. Аз имам херния, дано да го получи и тя. Панаира и свърши циркай. Аз сега има. Просто не мога. Двамата са пана единия психар. Пани единия, удари другия. За какво беше целият този цирк, така и не разбрах. Ами кротки Офредо, дето спа един месец и накрая след един месец се реши, че може да вземе отношение по къвто и да било въпрос. Манима мен. Цирка беше, за да направи рекламата тя. Видиш какво, е, какво са хората, колко са големи вукуци. Заради собственото си его. Ходил да скача от стълбата, ми да се маха като не иска. Никой не го задължава да се остане тук. Не издържал в тая агресия, ние да ни би да издържаме. Кво да ти кажа? Оле, как нещата са? Аби лицемерко, наистина не мога да ти понасям. Ти нямаш никаква... Ти не си човек. Това да го знаеш от мен. Ти човек не си. И така, някой ден Господ ще ти ги върне тъпкано. Това мога да ти кажа сам. Бе, човек, ти игра като топки тук. Да не ни мислиш, че сме някакви луди. Бе, Енджи, не ме казвай, бе. Бе, ти ми говориш, не ти говоря аз. И това, което каза, че Господ връща, да, Господ връща на всеки според делата и мислите му. Айде, моля ти се, говори за някакви дела истински. Ти ще говориш, бе. Като си говориш, говори за нещо истински. Стига си не играла като топка тук. Енджи, ти на кое агресираш в момента? О, всеки агресира според мен. Аз агресивам, нали? Що кое? Това не разбирам. На кое агресираш? Кажи с колко купара. Искам да си усещаш всичките болки, които си усещам в момента и да дадеш да си оправиш багажа. Аз ще те оправя багажа. Не искам да ми го опипаш. Тогава какъв ти е проблема? Багажа ли е проблема? Ти си ми проблема. Ти. Какво в мен ти е проблема? Кажи ми да го разрешим. Ти си ми проблем. Кое ти е проблема? Защото си болна. И трябва да ти лекувам тук. Нямам силата да ти лекувам. Разбираш ли какво имам преди? Аз се лекувам сама, бе. Ти се лекувай себе си. Ми си да я удара с нещо за клянци. Кига, Енджи. Два часа и 35 минути. Драматичните събития бавно отекват между стените на къщата. Въпреки късния час, квартирантите не могат да заспят от бурните емоции по-рано през деня. Колкото и необичайно да е за всички, Сашка също е на крак. Примата на поп-фолка преживя истински катарзис и преглътна егото си в името на своите съквартиранти. Сега тя е в очакване на сигнала, предизвестяващ изпълнението на нейната монашеска мисия. Няма да спиме, ще чакаме да виеме срещу като вълци и да лазиме като псет. Да. Няма да спиме. Кафе, нещо... Не пия.
А децата ми нека да страдат. Те се срамували достатъчно дълго от жълтата преса, разбираш, която ме е плюла. Толкова години. Да. И просто заради тях бях прекъснала да работя. О, така ли? Да, не работех. Само и само да ме забравят хората. Но той никой не ме забравяше. И бих прадъра ми даде надежда, че да стартирам отново да работя. Добре, айде. Ами е необходимо да работя, разбираш ли. Живота има напред. Ми е последната. Не насад. Последната възможност, която но, да не, да не, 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 не. Последната въпред. Не е вярно. Не е вярно. Не е вярно. И с другото око започвам да не виждам. Като започна да не виждам край. Сашка Басева! Не мисля повече са хора, какво мисли за тебе? Не мога да се боря за злобата. Но мисли са това, което ти мисля и иска да прави. Повече ми. Хора... Тая злоба, цял живот се боря с нея, разбираш ли. Но, и може би това е част от проблем, но може би. Който ти приема много. Навътре, какво хора казва и ни. А ти не го ли прие? Къде? И ти го прие. И ти не можа да издържиш на злото. Но. Аз и по-скоро и с една кауза. Не кауза. Не имаше кауза, просто не можа. Душата ти не можа да понесе всичко това зло. Окей. Добре. Много направи. Край. А сега ти направи моето. Направи моето. Спокойно. Край сметка. Вървиме напред. На къде? Няма значение на горе, на долу, на някакъв. Няма. Вървиме напред. Но ще си носа кръста. Да, спокойно. Ден 31, 7 часа и 45 минути. Седмичната мисия се оказа сериозно препятствие пред съквартирантите. Саможертвата се оказа непосилна задача за екстравагантната Мекс, а последствията се стовариха върху всички. Новия ден носи със себе си нови надежди, но и нови изпитания и предизвикателства. Със утрешна мантра и ароматно кафе за квартирантите отвориха очи и се захванаха със своите монашески задължения. Само Мек се отдаде на светските си ангажименти и се запъти към своя традиционен бизнес разговор в изповедалнията. Липсата й обаче доведе до нова форма на агресия към най-любимата й страст – дрехите. Слушай ли глото как се измъкна? Представям от тях. Какво става? Че и моето е същото. Тук е... На мен това има някакви отклонения, както аз не за шефа кат каза, да си пие розовите хапчета там и да... Така че мисията няма да е окей, няма, ма. А това напрежение и тия тъпоти, дето ги прави. Аз още май не мога да разбера някакви работи, или аз откачам. Защо се облече в крайна сметка? Заради Алфредо ли се облече? Май да. Да защити Алфредо сега и после ще пак ще... Тя се... А? Пак ще Дева Мария после, че пак сте сила по Алфред. Отключавам. Пак Дева Мария. А верно това е болно. Аз верно трябва да бъдете седми. Да се лекуваме. Сега е момента, нали знаеш като? А сега ще ти покажа. Дайте ми ножите само сега, ще виж кушата. Не. Ало, боли
Цуни! Цуни, не, това ще бъде много... Не, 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 не. Няма, пази се, пази се, пази се. Цуни, моля ти се, това няма да го правиш. Пази се от тук. Ваня, Ваня. Пази се, не, махай се. Цуни, моля те, Тани, кажи му, това не можеш да го направи. Моля ти се, моля те. Чакай се. Сега ще бъде напраскан тук всичко. Дани, това е... Ще стане страшно. Цуни, добре ли си? Не се да, да. Цуни. Нали знаеш как ще го преживее? Цуни. Помента си. Моля те, не, ако не искаш на покрива, но такова нещо не прави. Саша, моля ти се. Нали, моля знаеш, те. Всички страдах. Ама какво стига това е? Де, я ако искаш ги раз... Не, аз няма да мога с ножа да режи. Ако искаш ги разхвърлим, но ги режи. И вчера и Енджи искаше едва ме спрях. Да режем дрехите на Мекси. Иванчето за това. Не, не спрете го. Много е гадно. Знаеш, тя за една рокля, как реагира и както... Не, се върга през тавана. Отгоре. Ножицата и къде е само? Не мога да я намеря. Виж, че е. Ела пием по-ног фенци. Не знам, нямам думи. Ще го върне Господ тъпкано, повярвай. Това да не е равносилно, не знам на какво. Няма да как. Не казвам думата. Просто ще изквичи, когато не очаква е така, като излезете, да просто ще ми почва ми става съвестно заради вас. Разбираш? Аз също не ви прощавам за това, което направи с нощи. Не ме разбира и погрешно. Не, окей, ма не трябва да се говори с това да го подминаваме. Аз така мисля. Не знам всеки какво мисля.